снимам клип. Казвам се Анастасия. Всички хора, с които съм се запознала на Вегатани. Освен, че съм дизайнер и художник, аз съм и фотограф. В момента е периода на моите хобита. Започвам да плета, да си правя ногтите. Ето ги. Надявам се да се вижда. Това е много яко. Наистина забравям, че съм правила такива неща. Затова реших да почна тези видеа, за да си припомням докъде съм стигнала. И това е много яко, че мога да го правя с мазно, защото хората, с които работя, знаят колко усилия са нужни, за да направиш нещо качествено. А това в днешно време много рядко се случва, защото живеем в такъв свят, в който всичко е консуматорско. Това мисля, че за артистите действа малко депресиращо, защото мисля, че всички почваме с една цел да твориш. И виждаш, че на повечето места не го оценяват това, а го оценяваме само ние. И затова е важно ние като хора на изкуството наистина да се подкрепяме. Да, много се радвам, че качвам това клипче, защото това клипче го мисля от 3 години. Не се шегувам. Винаги съм искала да снимам видеа и винаги нещо ме е спирало. Може би стремежа да съм перфекционист. Няма как всичко да е перфектно. Даже бюрото ми не е почистено в момента.